Здравейте, аз съм Арат Кратов 2324 и днеска ще снимам третия епизод на един ден оцеляване. Или само ще ви покажа. Да. До сега се правих енчантите брат. Ето и как гледат вътре. Става готово. Може да енчантвам на 300 лева. И аз сложих, направих това портал към Ада. Стана бе. Мислех, че е грешно. И я да тим, кой ме пада. Аре бе, много бавно е. Сваля, таре. Накрая. Къде съм? На кой съм? Чак тук трябваше да е. Поне си нося кирки. Леле. Много бързо бе. Само забравя за какво служи. Гадно. Само да намеря един блес, да щупя всичко. Не. Много бързо. Чатнах сега на 30 лева. Какво съм ще кажа, падам. Колко съм? 25 съм вече. Сега е 26. Този епизод ще ме кратък, преди малко снимах, направих всичко, но гадното не съм го запаметил, затова омъзнах да снимам вече пак и ще я кратък. Леле, открихте. И сега идвам. И съм тук, и съм вътре. Имам сестра да ви кажа, която е много досадна. Открих конишния, дата меч. И има ли това? Още един чест. Злато, още един. Леле. Коси. Има транспондер. Тук. Не го взема. Аз май се справя зондата. По-добре. По-няма да атакуват. Да видим кой да вътре. Сам да си изгубя пътя. И нямаме честове. Чакайте, не знам пълни неща. Да се запомня да минали пътя. Още един чест. Ако е. Нещо не бъде. Колко съм открили? 1, 2, 3, 4. Аз да се бърна. Много се начинам. Значи май бях от тука. Има стълби. А сега? Моята. Или така.
А да, май сега. Тя малко да не вземе час. Вау, това се отрява. Не се звие. Айде се звие. Нищо. Май ще я дойда пак. Не. Тръгнах, така май. Моя грешка. Така беше. След като съм открил пътя, съм тука. И пак съм тука. И вляза. Тука съм бе. Не е било трудно. Сега пак идва. И съм тука. Що бе? И... ще спра видеоклипа. Аз бях AlexCraft 23-24 и се абонирайте за мен. Чао! Бе! Спри! О, не! О, не! Не бъгвай! Не! Малко ще отнеме време. И чао!